Здравейте! Това, което искам да ви покажа е как може да симулирате рутър с помощта на една програма, която се казва Graphical Network Simulator или GNS3. Ще симулираме един Cisco рутър, като след това ще го свържем към реалната мрежа и накрая ще инсталираме Cisco Security Device Manager. Това е програмата на Cisco, която позволява управление на рутърите чрез графичен интерфейс, а не през конзолата, както обикновено става това. Така, за целта първо трябва да се набавим самия GNS. GNS3 е свободен софтуер и не изисква лиценз. Избираме пакета за Windows All-in-One, освен програмата GNS. Както виждате, той съдържа още няколко приложения, които са необходими за работата на самата симулация. Така, сега ще създам една папка на десктопа, в която ще го изтегля. Така, готово. Ето и папката. Пристъпваме към инсталацията. Добре е тук всички опции да бъдат чекнати. Това е фактически допълнителният софтуер, който ще бъде инсталиран заедно с GNS. Ето е първата програма, WinBackup. Между другото, това е софтуер, който е необходим за прихващане на пакети при прослушване на мрежата и улавяне на трафика от нея. А това е самата програма, с която се прихваща трафика от мрежата, Wireshark. Инсталираме и нея. На практика тя няма да не е необходима за това занятие, но все пак виждате, че има опция за инсталиране на WinBackup, в случая той вече е инсталиран, няма смисъл. Така. Готово, стартираме GNS. Ето го и него.
Това е прозореца за първоначална конфигурация, може да го пропуснете, може и да се възползвате от него. В случая ще мина набързо през конфигурацията. Тук всичко е наред. И последно, това е място, където трябва да се зареди image файла с операционната система на Cisco, за да може симулациите да вървят както трябва. В случая тази стъпка е пропускане. Така. Значи, както казах, за да може да бъде успешно симулиран Cisco рутера, трябва да имате наличен image файл с съответната операционна система, съответната версия на операционната система, съответния рутер. За различните модели и серии рутери, съответно версията на операционната система и компоненти, които тя съдържа, е различна, тъй като и хардуера на самите рутери е различен. В случая аз ще симулирам C3745 и ще трябва да се снабдя с имидж съответно за този модел, защото в момента няма. Ето какво ще стане, ако се опитаме да сложим рутер. Програмата веднага ни съобщава, че няма регистриран image файл на операционната система на Cisco. Затова ще си изтеглим един такъв. Докато ровех и търсих image файлове за тая симулация, се оказа, че достатъчно такива има точно в ето това FTP. Затова ви препоръчвам да запомните този линк. Така, ето го 3745. Ето го и image файла. Стигнем отново в папката Download. Версията на операционната система, която се намира в този image файл, е една от последните. Това е 12.4. Така че има абсолютно почти всички нововведения. Не е съвсем най-новата версия, но и върши работа. Така, зареждане. Тук трябва да се посочим image файла. Ето го и него.
Така, програмата ни уведомява, че този image файл е компресиран и трябва да бъде декомпресиран. Съгласяваме се. Така, бутончето Save и виждате тук отдолу едно съобщение, че програмата предупреждава, че IdlePC не е конфигурирано. В случая тази стъпка може да я пропуснете с IdlePC, защото по-късно програмата дава възможност то да бъде изчислено от нея самата, така че направо Pulse. Издърпваме си един 3700 в работното поле. Така. И го стартираме. Виждате тук дясно зелената точка. Това означава, че рутера вече работи. Ако той не работи, точката е червена. Първо да минем през конфигурацията. Ето е версията на нашата операционна система, нашия image файл, памет и дискове. Това е големината на RAM паметта, NVRAM-та, а това тук е големината на картата с флаш памет, която всеки един от Cisco рутерите има. В случая 16 мегабайта, може да я увеличавате или да я намалявате, в зависимост от това колко ви трябва. В случая 16 мегабайта за тая работа, която мисля да ви покажа, са пълно достатъчни. Тук са слотовете, където може да се добавят интерфейси. В случая по дефолт има добавен вече такъв. Тази карта, добавена в този слот, предоставя два Fast Ethernet интерфейса, които са напълно достатъчни в случая. Така. Отворим конзолата. Ето е конзолата, операционната система е заредена и е готова за работа.